През последните малко повече от 10 години, в които коучвам клиенти, съм виждал безброй пъти, в които този феномен се оказва голям проблем и често води до прекъсване на диетата. Случва се дори при най-мотивираните клиенти, които стигат до момента, в който започват да се чувстват прегорели, и липсата на добра стратегия в такъв момент води до подхлъзвания, които могат да затрият седмици, ако не и месеци на здрава работа и добър прогрес. Загубата на мазнини е сравнително бавен и устойчивите резултати изискват време и е съвсем нормално, ако има моменти, в които се чувстваш прегорял, но натрупването на тази умора е добър сигнал, че трябва да промениш нещо. Ако в такъв момент се опитваш да го караш на воля и мотивация, може и да избуташ още седмица, 2, 3, в най-добрия случай, но рано или късно се приготви за провал. И вместо да се чудиш и напрягаш защо не се случва, по-скоро помисли какво можеш да направиш. Най-честите причини при умора в диетата или diet fatigue са следенето, измерването и планирането на храната консумират прекалено много от времето ти, пазиш диета от прекалено дълго време и сега се чувстваш уморен, гладен и постоянно мислиш за храна. И трето, губиш тегло в неустойчиво темпо или тялото буквално ти е натиснало спирачката и теглото не мърда. Ако искаш дългосрочни резултати, планът ти трябва да бъде също достатъчно устойчив в дългосрочен план. И понеже няма нещо, което да работи за всички, ще ти споделя някои трикове, които винаги са работили, когато съм ги прилагал на клиенти, естествено и върху себе си. Нека разгледаме първия проблем. Тракването и планирането на храната изискват прекалено много от времето ти. Повечето от моите клиенти следят калории и макроси всеки ден. И някои от тях наистина превръщат задачата в квантова физика и всеки ден се превръща в тормоз. Това, което трябва да направиш и винаги ще работи, е да планираш храната предварително. Избери си 4 до 8 различни хранения, които са лесни за приготвяне или набавяне. Също можеш да си направиш твоя система, чрез която да следиш храната. Ако си достатъчно напреднал и имаш опит с храната, има голяма вероятност и на око да ги смяташ, но не ти го препоръчвам. Следващия проблем, който ще разгледаме е: пазиш диетата от прекалено дълго време и сега се чувстваш уморен, гладен и постоянно мислиш за храна. Ако си започнал добре диетата, но са минали няколко месеца и се чувстваш прегорял, е съвсем нормално и това не трябва да те стресира, но ако вече не се издържа и си 8-12 седмици на кът, няма да е никак лоша идея да направиш diet break или прекъсване на диетата за 1-2 седмици. И като казвам прекъсване, не значи да отидеш и да се нагрухтиш и да се върнеш в първи клас. Това, което трябва да направиш, е да върнеш калориите, с които поддържаш теглото си, или аз това, което обикновено правя, е да влезна в къс излишък на не повече от 200-300 калории, които предимно ще дойдат от качествени източници на въглехидрати. Запомни, основната цел тук е да се рестартираш хормонална и то в частност лептина, който играе ключова роля в метаболизма и потискането на апетита. Също така намаляването на нивата на кортизол и адреналина, чието убиец е въглехидрата. Така че, ако не си гледал видеото за ролята на адреналина и кортизол в успешната кътинг фаза, ти препоръчвам да го направиш. Там обяснявам как може да се намираш в калориен дефицит и да даваш всичко от себе си, но ако тези два хормона са хронично завишени, освен че рискуваш резултатите, които си натрупал до момента, рискуваш и оптималното си здраве. Имай в предвид, че ако не си сигурен как да го направиш, шансът да започнеш да прияждаш е голям и винаги можеш да си запазиш час за безплатна консултация в линка под видеото, в който мога да ти помогна да направиш това нещо максимално ефективно за здравето и целите си. Последният проблем, който ще разгледаме в това видео, е: губиш тегло в неустойчиво темпо или тялото буквално ти е върху спирачката и теглото изобщо не мърда. Тук нещата са много по-прости, отколкото изглеждат. Ако губиш тегло прекалено бързо, тялото ще започне да ти пуска сигнали, с които буквално ще се бори с теб, докато не промениш нещо. Говоря за сигнали като умора и постоянен глад. Прекалено бързата загуба на тегло не е нито здравословно, нито устойчиво. Стреми се да губиш не повече от 0,5 до 0,75% от общото тегло седмично. Намек, ако си 100 кг, 500 до 750 грама седмично от общото ти тегло. Тези цифри може да бъдат и по-високо в началото на диетата заради загубата на вода, гликоген и съдържание в червата, но ако продължиш да губиш повече тегло, силно те съветвам да увеличиш храната и като цяло да забавиш темпото, с което губиш тегло. Запомни, че умората в диетата или diet fatigue се случва на всички ни от време на време, но тези стратегии съм сигурен, че могат да ти помогнат да преодолееш ситуацията и да продължиш по пътя към твоята фитнес цел. Ако се чувстваш объркан, не знаеш откъде да започнеш или пък вече полагаш някакви усилия за постигането на твоите фитнес цели, но искаш да си сигурен, че си на правилния път, кликни на линка в описанието и направи нашата скор-карта. Ще ти отнеме минутка. На базата на отговорите ти ще получиш персонален доклад, чрез който ще ти дам безценни съвети, с които да премахнеш съмненията, кое е окей и кое не е окей. Също така на базата на отговорите ти ще получиш и оценка на твоя фитнес коефициент, който е базиран на 5 основни фактора.
какви са твоите хранителни навици, доколко активен е начинът ти на живот, възстановяването, техниката при изпълнение на упражненията и какви са твоите резултати. Запомни, всичко, което виждаш в нета работи, но не всичко работи за теб. С този тест ще разбереш какво работи за теб, какво е моментното ти физическо състояние и ще получиш персонализиран доклад и съвети, а не поредния излишен шум. Линк в описанието.